Започват новините. Добро утро. България избира. В рамките само на година ще гласуваме за трети път за парламент. Ще дадем своя вот и за редовните президентски избори. За първи път гласуваме 2-1, изцяло на машини. На хартия ще се гласува само в секциите под 300 избиратели. Сега наживо от Централната избирателна комисия включваме Милена Кирова. Добро утро от Централната избирателна комисия. В този момент започва изборния ден и той ще продължи до 20 часа тази вечер. Разбира се, удължаване може да има, но само с един час и то на местата, където са се образували опашки от чакащи да упражнят своето право на глас. Иначе в днешните избори могат да гласуват повече от 6 милиона и 600 хиляди души в цялата страна, а също и в чужбина. Те ще могат да гласуват в малко над 13 000 секции. И на тези избори карантинираните ще могат да гласуват с подвижни кутии и бюлетини, като зад граница секциите са 750 в 68 държави, като в 208 от тези секции зад граница ще има и машини. 9399 машини ще бъдат използвани. За да се избегне струпването на опашки, има и секции с по две машини. И за двата вота нещо много важно ще се гласува с една машина и с една карта. В битката за Дундуков 2 се впускат 23 кандидат-президентски двойки, а кандидатите за депутати са 5067. Нещо много важно, това са третите парламентарни избори в рамките само на една година. От този момент до обявяването на окончателните изборни резултати ние ще следим всичко важно тук от Централната избирателна комисия. Разбира се, ще коментираме конкретни казуси и проблеми, ако такива възникнат заедно с говорителите на ЦИК. Така че можете да пишете и на нашите редакционни имейли news@bnt.bg. Ако някъде забележите нещо, ние веднага ще го коментираме тук от Централната избирателна комисия. Благодаря ти, Милена. Във всички емисии ще те включваме отново и теб, и твоите събеседници. Изборният ден в чужбина започна с нощи. В Нова Зеландия гласуват сънародниците ни в избирателната секция в Крайстчърч. Българското посолство в Австралия е било уведомено, че заради пандемията от COVID властите в Нова Зеландия са оттеглили решението за гласуване в Оукланд. В една от секциите ни в Истанбул в момента сънародниците ни гласуват с три машини, защото едната има проблем с тъчскрина, съобщава пратеникът ни в Истанбул Александър Марков. А в 51-во училище в София има най-много секционни избирателни комисии. Сега оттам включваме Боряна Черганова. Боряна, добро утро. Как започва изборния ден и колко души имат право на глас? Добро утро, Нора. Не знам дали можеш да видиш всички хора, които трябва да влязат в секциите тази сутрин. Вече идват по местата си. 18 са секциите в 51-во училище. Това е училището с най-много секции. Иначе право на глас в столицата имат 1 180 657 души. Аз влизам в 23-та секция на 51-во училище. Тук подготовката вече тече. Машините започват да се включват. Оператора също може да покаже как започва този процес. Бяха отпечатани печатите, има налични бюлетини и всичко е подготвено за този процес. Доста е важно хората да обърнат внимание как се гласува днес, тъй като знаете, че изборите са 2-1 и за президент, и за парламент. Когато влязат в секцията, хората трябва да се идентифицират, като си свалят маската съвсем за кратичко и да се покажат на секцията, след което обаче трябва да върнат маската обратно. Важно е да кажем, че трябва да се спазва, разбира се, и дистанция. Най-важното, което обаче със сигурност всички се питат, е, че няма нужда от зелени сертификати, за да дойдат и да гласуват. Няма нужда и членовете на секционните избирателни комисии да имат такива или да са вакцинирани, за да упражнят това право и тази възможност да бъдат членове в комисиите. А в столицата, нека да кажем, че са подготвени 1000
717 секции. В 681 секции ще се гласува с по две машини, а в останалите секции има по една машина. Общия брой на машините е над 2000 в столицата. От този момент нататък до 19 часа днес може да се гласува, така че ще проследим изборния процес. Благодаря ти, Боряна. Видяхте последните приготовления в една от секциите в 51-во училище в София. От Варна включваме Даниела Цекова, за да разберем как започна изборния ден и там. Добър ден! Добър ден от Варна. Намираме се във Френската езикова гимназия, където изборният ден започна без всякакви проблеми. Точно в 7 часа при спазване на всички мерки за безопасност, разстояние, маски и измерване на температура още на входа. Иначе във Варна 410 000 в областта имат право да гласуват. За Варна това са над 300 000. 668 са секциите в областта, 415 за Варна. 543 са машините във Варна, като в 239 секции в града ще може да се гласува с две машини. Иначе 5000 варненци към момента са под карантина, но 140 само са подали заявление за гласуване в мобилни секции. 110 трудноподвижни варненци са заявили участие да гласуват също в подвижни урни. По един мобилен кабинет ще има в всеки един от пете варненски района, където ще могат да гласуват възрастни хора или незрящи. Както ви казах, мерките се спазват. Началото тук на изборния ден е даден и вече дори има хора, които се наредиха на опашки да гласуват. Това е към момента от Варна. Благодаря ти. Изборният ден започна. Видяхте на живо от София и Варна какви са последните приготовления. Видяхте и данните от ЦИК. А сега данните за разпространението на коронавируса у нас, които показват, че новите случаи са 1610 при направени 23286 теста през последното денонощие. Положителни са под 7% от взетите проби. Вчера са поставени 7707 дози ваксини. Напълно вакцинирани са вече над 1 600 000 души. По света преговорите в шотландския град Глазго завършиха с споразумение. То е насочено към предотвратяване на опасното изменение на климата. Споразумението е първата изобщо сделка за климата, която изрично се предвижда да се намали използването на въглища, полезни изкопаеми, които предизвикват най-много парникови газове. Сделката призовава към по-спешно намаление на вредните емисии и обещава повече средства за развиващите се страни. Целта е те да се адаптират към въздействието на климата. Ангажиментът за отказ от въглища беше включен в предишните проектодокументи, но ситуацията се промени след противопоставянето на някои страни, начело с Индия. Така държавите се споразумяха постепенно да намалят, а не да се откажат от въглищата. Страните се ангажираха да се срещнат следващата година, за да обещаят по-нататъчно значително съкращение на въглеродните емисии, така че да може да бъде постигната целта от намаляване с градус и половина. Интересна инициатива дава подслон на бездомници във Франция. На нея се отзовават работодатели. Идеята е лансирана от асоциация в град Нант. Терасата от 200 квадратни метра е само за него. Всяка вечер и през уикендите 56-годишният Мустафа Дамани спи в офис. Всъщност това е конферентната зала на телекомуникационна компания в град Нант. Това е специален период за този бездомник, останал без жилище след семейни проблеми. Освобождава мястото преди 8 сутринта. Това ми връща доверието в живота. От няколко месеца го приютява Ив Люгоебел. За него това е обогатяващо преживяване. Инициативата е на асоциация, която призовава работодателите към солидарност. Правим услуга на хора, които имат нужда. Ние сме част от верига, която дава нов старт на хората, имащи нужда от това. На инициативата се отзовават 15 работодатели в града. Идеята се ражда тук, в главата на Пьер Ив Луек, който е преодолял всички юридически пречки. В неговия офис е приютен Фортюн. Той има на разположение всички удобства. Именно за да намери подслони за други, Луек създава асоциация. За нея работят доброволци, но не е просто да се убедят работодателите.
Трудно е, защото всички си задават същите въпроси като нас, за хората, които ще приютят. Как да им вярват? Въпреки това, идеята намира отзвук и извън Нант. Асоциацията се надява да подслони 4500 души през следващите 3 години. Останете с Денят започва и Христина Христова. Следващите новини са в 8.